450 трудови инспектори имат тежката задача да следят за безопасните условия на труд в десетки хиляди предприятия, 2000 от които са определени като високо рискови. Ето защо в работодатели и работници трябва да се изгради култура на превенция, изтъкна изпълнителният директор на Главна инспекция по труда инженер Екатерина Асенова по време на регионалната конференция, посветена на превенцията на трудовия травматизъм. Само че тази култура на превенция е един труден процес. Този труден процес се изгражда благодарение на обучения, квалификации и преквалификации. И не на последно място остава и това, че не само здравето и безопасността, не само здравословните и безопасни условия на труд, но работата без трудов договор е също много рисков момент. Зато и защото работник, който работи без трудов договор, той отива с неспокойствието всеки ден на работа, че може по всяко време може да бъде изгонен на улицата, без да му е изплатено трудово възнаграждение. Съответно, според отрасъл, в който полага труд, той няма застраховка за риска трудова злополука. По всяко време може да бъде викан, не се спазва работно време. Нещата, които, когато работиш декларирано, са регламентирани в трудовия ти договор. Това води до така наречения синдром за професионално прегряване, бърнаут, който синдром от своя страна пък води до редица професионални заболявания, като почнем диабет. Много често злополуки, трудовите инциденти, които разследваме, са инфаркти, инсулти. През 2023 година са установени 80 нетравматични трудови злополуки, каквато е получаването на инфаркт на работното място. При нетравматичното увреждане трудно се намира причинно-следствена връзка, въпреки че госпожа Асенова каза, ние винаги се опитваме да първото нещо, което да проверим, е да видим този човек, който е получил това нетравматично увреждане, което вероятно се дължи на наследствена обремененост, на начин на живот и така нататък, но то може да бъде допълнително катализирано или подпомогнато от условията, в които работи, от нивата на стрес, от пренапрежение и преумора и така нататък. Основните причини за възникване на трудовите инциденти са три. Опасни условия, опасно поведение, слабости в системата за безопасни условия на труд. За да се намали техния брой, инспекцията ще противопостави информираност, култура на превенция и нетърпимост, към каквато призова инженера Сенова.